Сега колко ти остава до левел 3 на този Soul Skill? Слушай, 100 пускания, 98. Супер. Що? Така че още по 2%. Никой не тагна нагоре, бе, дали Стане трети лево тогава. Ама за четвърти иска 2000. Може. Ще е бавно. Нагоре няма никой, тук трябва да се слушат бързо нещата. Много бързо ще се случат. Влади не в базата. Влади в базата не гиби. Продължава направо. Знам. Продължавам, възстановяме тук. Боса пада от 4 човека. Пази ме оттам. Дай го малко насам. Дева, то стън, дева, меч, лайнец. Ще избег. Бей, оставя го. Той съгласи си вземе базата. Я хой я вземи ти та, хой другата, аз ще го пазя това. Добре. Хой си я вземи. Аз се оправям тук с това. Са циго-миго около кулата. Взех я. Връщам към тебе. Убива и друг, нищо на много малко е между другото, помня. С 4 убийства и един си изваден. Тръгвам към 12. Всъщност не, ще изпа тук на 4. Само да ви кажа, че Барнак вече не е на демидж билда, ами на PvP билда, така че стегайте се. Като сега започвам да ги трепя. Добре. Който си прав, че фара мейджовете много лесно. Здрасти. Той просто няма как да ти избяга, разбираш ли? Целостта и бегането, аз направо плискам едното. Поема супер много демидж, да. Той няма дефенс буквално. Той Арчера да ти кажа, че съм много дефенс няма нещо. Има evasion. Нищо няма, аз ще поема всичко. Докато мейджа няма нищо, грам. Само демидж. Той Говорим за Fire Mage, не за Ice Mage. Дръж го този стайка. Да, за Ice Mage е друго. Иво, Е? ще кармирам. Айде, Не можеш. оди би там. Не ми се разбрае. Аз културно отидох да взема такова. Базичката. Да, знам. Се съмнявам в тебе, ама е то Иво. Човек да знаеш. Знам. И тук 5 човека са най-отпред. Base captured.
Бе, идвате, че тук наши колко ме си дигаем на чикирики около тази база. Значи там 12-та. Ще се въртим като чугов. Трябва да върнем ние тримата, искате ли? Тая, да. Връща. Боса да не видя изпълнено. Я съвсем направо не разбрах. Лисара, то никнейм, че съм я познал. От Линеч. Кое? Кой никнейм? Лисара. Имаше... Не беше ли гладиатор или кой беше? Да се бърка. Да, отново. Пичо, аз бех забрил, викам, ние що идват толкова пред нашата база, бе, ние сме били пред техните, аз бех забрил в коя база. Бей. Че от много лаком умрех. Боса, биеде ли го? Не. И ти ли така? Ще ни го вземат обаче. Няма да вземат, ние са цели отбор сме тук. Взеха го, да? Да, часа. Трябва да е интересно, трябва има драма. Остин към 12. Опа. Base captured. The base has been captured. Един каства на 10. Пъхте го. Base has been captured. Base captured. Много високи левали магове, ми майка да му тръпнеш. Да. 58 лева има.
Не се и втори. Has been captured. Право ме залепиха ножи долу. Been captured. Войко, ево бе. Дай го тук, бе. Тук ми скочи в гръб един бе. Base captured. Your base has been captured. Insufficient stamina. Късна, който го убиха. Base captured. Your base has been captured. И вие подминайте, аз ще остана тази да пазя. Your base has been captured. Base captured. Base captured. Your base has been captured. Base captured. Base has been captured. Your base has been captured. Base captured. Оди идват. Знам, не мога да ги спра. Кап. Base captured. Пентакила ми взимахте. Гадо. Води 12. Идва. Ще ни идва само прекъсни там. Ще го убих. Взимай, вадих. Ева, там ми скача, аз съм много. Капе. Как ви си измъкна, той ме убие, ми умай. Ами, мис на звездата, човек. Base captured. Your base has been captured.
Ти оставя са, ако взема от боса или хост. Base Те cap. го взеха вече, бе, идиот. Ще няма им стига. Base captured. Your base has been captured. Ай, во. Не, Карма. Карма, Не го- кармата. Your base has been captured. Май тапа се бе, бийте ги, че ще му убия да Ма не го не взех, скачах. аз бе. Не бе, ме базикам те бе. Аз теб като видя, другите не ги познавам. Да, аз го взех. Кефа да го взема, ама не можах. Е, Ама Тя тапа ключи. Your base has been captured. Your base has been captured. Я сопа бе, крило. Червените крилца. Base captured. Какво шилд около тия, бе, мейджовете? ще абсолютно. Всичко живо пускаш ти това, Вали, само аз ти не. Ясно е. Base captured. И гледай са мерак да ме убият. Айде. За още си приберем. Base captured. Your base has been captured. Браво, момци, взехме те. Как го ти смеяш? Base captured. Е го трона хал някой не.